Casa Хъб. Добре. А другото какво е, което сте подготвили, за да се изтече 5 часа? Стефи, хайде Стефи, това е на Стефи. Стефи сега ще каже какво е направила. Звездички. Да. Елхички с форма на звездички. Като моята фамилия. Отиват ми. А това те след че ли? Не. А какво? Това тя ли е? Да. Много критичен, много велики на човека. Ето така се спомене за селнички на звездички. Хем хапваш, хем отслапваш. Иване? Да. Не слушам аз за елхички. Сещам за един някой, който съм опитал в България, ще ни разкажеш повече за него. Аз съм се влежда в писа. Това е някакво, обаче в него има суши, десини, снили. Така е. Много стара рецепта. Тя е характерна за 7 години. И е доста стара, но днес време ни я прави. Тя пак е с тесто. Дом на хлебно луно, дом на метено. Има някои краища, помазани с малко сивовия мармала. Но на днешно време рецептът на почти не се помни, не сме правили тази решетки. Как се казва владишки хляб? Владишка. Това е владишка на владишка. Владишка. А защо е хляб като ебаница? Е защо е хляб като ебаница? Не, те казват пита. Не хляб. Благодаря ви за началото на децентрите. Ето как изглежда септемврина, като място изкуство за изделия. Традиционни интелечки обречки с картофки, селищо месо, печурки, железни възможни, чесно, пепер. Да,